И здравейте хора, аз съм НеделБГ и днес играем и днес искам да ви кажа на YouTube канал. Моят YouTube канал не е много голям. Ето, не помагайте. И тук. Да. Ако някой може да види колко е това и да ми прави едно това от канала, защото аз не мога. Или за снимка. Не, за снимка не това. Аз вече съм се оговорила за една снимка. Значи само за това, ако може. Добре, аз искам да ви кажа това, ако може, защото те търся, но не мога да намеря. И да. Чао! До следващия видео.